Сашко, здравей! Ти си поредното попълнение на Арда. Проведе вече няколко тренировки. Как се чувстваш в футбола? Здравейте, първо. Ми добре се чувствам. Проведах няколко тренировки с отбора. Момчета много добре ме приеха в колектива. Всички се отнасят много добре с мен. Защо избра Арда? Ми проект е доста сериозен. Имам и амбиции. И искам да бъда част от този проект. Успяли да се опознаш с момчетата, с кои от тях се познаваш от преди това? Ами като цяло почти с никой не бях се познал лично, но нали сме играли един срещу друг, се познаваме от терените. Така най-добре се познава с Венци Василев, защото последно играхме заедно. Но всичко е нормално, нали? Добре ме приеха в отбора. Отборът влезна в първа лига, сега определено очакванията са доста високи. Ти си играл и в ЦСКА, и в други отбори от първа лига. Имаш това самочувствие и опит, макар че си още млад. Да, надявам се, нали, аз съм все пак млад футболист, но с мачовете да натрупам още по-голям самочувствие и увереност. Видя ли си успях да преводеш разговор с Стамен Белчев? Но се върши се познават още от преди с него. Да, работили сме заедно в ЦСКА, познаваме се доста добре. Разговаряли сме и му знам изискванията. На коя позиция ти е по-удобно да играш, тъй като имаш 2-3 варианти, на които можеш да играеш? Ми най-добре се чувствам на крилото, но където каже треньора. Загледа, че на първата тренировка избра Пламен Крумов да си с него в един квадрат. По-добре ли да си по-близко до капитана? И какво ти каза той? Той е най-опитен. И като цяло в началото ме базикаше, нали? Но доста добре наистина ме пре като част от отбора. Какво би казал на феновете? И да не подкрепят във всеки един матч, защото ще са ни от голяма помощ и да вярват в нас.